Дами и господа, имам огромното удоволствие да ви представя най-новия хит на Кобрата и диджей Фейса. От мен, от самия диджей Йорко. Нека да звучи за всички слушатели от Радио Парти Денца. Besio Cobra. Radio Parti Denza, Radio Parti Denza. Maske job, discoteca, ocho, vaza, biblioteca, simpatia, portiga, si chantina, mecha, adelection. Exotično, erotično, mogu jaki mozgi, blizu diskoteke. Crazy DJ Feyzo, няма bakoteke. Ajde Kobra направи няколко бонче, милионери тарикати, босове, вие сте невероятни онегати. А сега, тук и сега, дуета продължава с колегата, сега нареченият Кобрата. Мангал тече минато от момиче, ти си много яко парче. Газ вика всички, клубанчи тарма в ритъм. Нещо оригинално, онегално с Кобра, аз ще опитам. И енергията, пак ще опитам, копона отлудява, полудява. Всички тука на Кобра се надяват, дори, животът никак не е балът. Еже, Радио Парти Денца е звезда. А сега купона полудява, отлудява всички яки маски на диджей Йорко. NDDJ, торе се надяват и с тях се напиват. А сега направо ще откача. Мим смие жената ти, не пипай сега, защото ще откача. Не хакано надракано, ще ти го направя. Тук и сега с ритъма на любовта. Бай. Няма как бе бате, ще откача. Купона полудява, отлудява, ритъма се бесява. С Кобрата бай ще откача, с Радио Парти Денца ще навлезам. Мале, тази яка мацка, направо ще ритам без да петам. Мен смие жената, а сега ще я накарам да ходи до луната, до небето. О, мале, ще я скъсам. Яко казвам, моя симпати върти, яко го завърти. Besio